Римски Корсаков е роден в градчето Тихвин, произхожда от стар дворянски род с големи заслуги към руския флот, а това предопределя съдбата на малкия Николай. Той расте под грижите на възрастния си баща, 60-годишен пенсионер. Майката също е възрастна, на 42 години. Той има брат, който е вече 22 годишен, директор на морския корпус в Петербург, а в дома им живее и чичото. Така, тримата треперят над момчето, даже не го пускат да ходи на училище, сами подготвят с него учебния материал. В къщата на Корсакови музиката е на почит. Всички пеят и свирят, а Николай още от 6 годишен свири на пиано. Когато става на 12, той постъпва по волята на роднините си в морския кадетски корпус, където обучението продължава 6 години. Трудни години предстоят пред младия музикант. Жестока дисциплина, уроци, които не го вълнуват, но и възможността в Петербург да слуша музика. Той посещава концерти, оперни спектакли, взема уроци по пиано, купува партитури, много чете. Една среща променя изцяло живота на младежа. Срещата с Балакирев и неговия кръжок. Ето какво пише самият Римски Корсаков в книгата си «Летопис на моя музикален живот». Още при първата ни среща Балакирев ми направи огромно впечатление. Превъзходен пианист, който свири всичко наизуст, смели съждения, нови мисли и при това композиторски талант, пред който вече благоговеех. При него срещнах Кюи и Мусоргски. С какво възхищение присъствах на истински делови разговори за оркестрация, за гласоводене и така нататък. Свиреха на 4 ръце. Освен това, колко разговори за текущи музикални работи. Изведнъж потънах в някакъв нов, непознат за мен свят. Озовах се сред истински талантливи музиканти, за които преди, движейки се сред дилетанти ученици, само бях слушал. Това беше истински силно впечатление.